Здравейте, спорт фенове и фенове на Next TV. Отново сте с нашия сегмент Е-спорт легенди, но преди това с Лекси искаме да ви кажем една голяма новина. Здравейте и от мен. Всъщност, най-голямата новина за тази седмица, по-скоро ще ви я представим след малко. Ще ви я представим, да, останете включени. Много интересни гости са ни дошли тази вечер на гости. Ще говорим с тях малко по-късно, а сега ще се върнем малко назад във времето и ще ви разкажем за един от най-големите играчи, да не кажем най-големи играч в Warcraft. Миналата седмица си спомняте, че говорихме за Slayer's Boxer. Точно така. Ако той е императора в StarCraft, то Мун със сигурност е император в Warcraft. Император на елфите и въобще император на цялата игра. Аз предлагам направо да видим видеото. Приятно гледане на всички. Джанг Джайхо, познат на геймерите по цял свят като Spirit Moon или накратко просто Moon, е роден на 14 декември 1986 година. Геймерите от по-старата школа още потръпват, когато се сетят за своя Warcraft 3 идол. Мун е истинска и спорт легенда. 5-кратен световен шампион, 6 пъти печели турнира Инкъп, през 2006 печели битката между Корея и Китай на събитието Star Wars, а с отбора си Meteor Makers доминира двете най-големи клубни първенства по Warcraft 3 в света – NGL и WC3L. В кариерата си на професионален играч Мун има цели 21 първи места на големи турнири. И това е без да броим влизанията му в топ 3, които също са горе-долу толкова на брой. Джанг започва отборната си кариера в местния отбор Zoa Affairs, с който през далечната 2003 печели сребърен медал на корейската OnGameNet War 3 Pro League. 2 години по-късно е привлечен от немската организация Mal Sports. Като част от мишоците, Мун не записва особено запомнящи се отборни успехи, но се отличава с завидно майсторство при контролата на единици и стратегическото поведение. Качествата, които демонстрира по време на отборните лиги през 2006 година, са забелязани от световно известната датска организация Meteor Makers. Meteor Makers са и най-запомнящите се успехи на легендата. Модел за поддържание на всеки най-телф играч и далеч от всякакви стереотипи, Мун си спечелва прозвището Петата раса. За първи път е наречен така от GameTV.com и прякорът му се запазва и до днес. Кореецът е спечелил повече телевизионни състезания, от който и да било друг Warcraft 3 играч. Имайте предвид, че по време на Warcraft 3 стрим технологии и платформи като Twitch изглеждаха като елементи от научно-фантастичен филм. Говорейки за филми, няма как да не споменем почетното място, което холандски режисьор отреди на корейца в документалния филм за живота на прогеймерите от едно време – Beyond the Game. Феноменалните отигравания и извънземен микроменеджмент донасят на Мун световно признание и много международни отличия, сред които наградата на Кеспа за най-велик Warcraft 3 играч в 3 поредни години, JGL приза за най-добър Warcraft 3 играч на 2007 и статуетките на eSports Award за най-добър eSport играч, най-добър Warcraft 3 играч и най-добър корейски киберспортист за 2008. По спечелени наградни фондове Мун се нарежда в топ 10 на всички играчи в историята на електронния спорт до момента със своите близо 357 000 щатски долара. След разпадането на Warcraft 3 дивизията на Meteor Makers, Петата раса е привлечен от корейската гейминг машина за пари We Made Fox и става най-скъпо платеният геймър в света по това време с 3 годишен договор за 500 000 долара. Отдадеността към Warcraft и познанията на Джанг са толкова добри, че често се налага Blizzard да правят извънредни обновявания на играта, променяйки определена височина на терена на някоя карта или пък позицията на дадено дърво. Всичко това провокирано от реплеите на корейската машина. Мун се счита за изобретател на множество добили популярност в състезателната игра Nightel стратегии, като използването на сгради за крипване на неутрални единици, усъвършенстването на известната Талон Циклон, стратегия, от която орк играчите още сънуват кошмари, изобретяването на така наречения Night Elf Tower Push, налагането на масово използвани след това елементи, като употребата на орба Venom, стратегията с голям брой Druid of the Claws или мечки, масовото експандване или прехвърлянето на Staff of Teleportation от един герой в друг. Последните две са променени от Blizzard така, че да не бъдат толкова ефективни. След залеза на Warcraft 3 като популярна дисциплина, Петата раса прави опити да се наложи на StarCraft 2 сцената самостоятелно, а за малко и като част от редиците на Fnatic. През 2011 печели няколко втори места, сред които среброто на Intel Extreme Masters World Championship, а малко по-късно и на DreamHack Summer. Като че ли му трябва съвсем малко, за да се изкачи отново на върха в електронните спортове. И точно когато изглежда, че е намерил правилния път за нови успехи, го сполетява съдбата на много преждевременно оттеглили се от гейминга корейски прота. Мун прекратява кариерата си заради задължителната военна служба в Корея.
Джанг Джаехо е един от най-успешните геймери в историята на електронните спортове. Присъствието му на Warcraft 3 и StarCraft 2 сцената остави отпечатък върху живота и кариерите на много професионални играчи и фенове. След оттеглянето си Мун изчезна от светлините на прожекторите. Малци не знаят с какво се занимава в момента, но каквото и да е то, всички му желаем щастие, успехи и спокоен семейен живот с съпругата му, с която са заедно вече близо 4 години.